Фалшив печат с името и номера на председателя на Нотариалната камара Димитър Танев успя да си достави нашият репортер Екатерина Анева. Вижте как безконтролно се изработват печати, с които могат да се прехвърлят имоти, да се източват банкови сметки, да се сменя фирмена самоличност. В разследването работиха и операторите Николай Илчев и Николай Балкански. Това е печат за нотариална заверка с данните на реален нотариус и с нужните реквизити, за да завери официален документ. Поръчахме го без никакви проблеми, с едно обаждане по телефона на произволно избраното бява номер. Отгоре написах нотариус номер 041, отдолу Република България. Така. По средата пише Димитър Танев, Д и Т с големи, другото малки. След един час отидохме в офиса, за да си вземем поръчката. Колко парички ви дължи за този печат? На 10 лева. Единствените данни, които поискаха от нас, са трите имена и ЕГН. Не по лична карта, просто да ги кажем. Въпреки нашите усилия, друг документ не ни беше потърсен. Какъв ви документи имам в мен? На кой са? На нотариуса, да. Ама не, значи, поне... Правният абсурд, на който попаднахме, е следствие от липсата на ясни правила в тази област. Единствената нормативна уредба от 1965 година. Указ 612 е претърпял едва 3 промени за 47 години. Само един параграф в него се отнася до гражданския оборот. Дори единственото изискване да има регистър, в който да се пазят копия от документи, доказващи истинността на печата и образец от него, не се спазва, защото реално никой не контролира материята. А за нотариалните печати трябва да има и заповед на директора на съответното полицейско управление. В нашия случай обаче не ни поискаха абсолютно никакъв документ. Аз се представих за несъществуващо лице с несъществуващо ЕГН. С този печат на председателя на Нотариалната камара, господин Димитър Танев, отиваме при него, за да видим неговата реакция. Здравейте, господин Танев. Благодаря, че ни приехте толкова бързо. Аз идвам при вас, за да ви покажа нещо. Надявам се, че няма да ни подведете под отговорност, но ето, погледнете какво направихме току-що. Първата реакция е точно това, да ви подведат под отговорност, защото имате моя печат. А да притежаваш такъв печат съвсем не е безобидно. С него може да се направи заверка на пълномощно, с което да се прехвърлят имоти, да се източват банкови сметки, да се теглят кредити, да се сменя фирмена самоличност. Именно за това и Димитър Танев е категоричен. Този указ по някакъв начин трябва да претърпи промяна. Защото към настоящия момент, както видяхте, обикновен щемпел се набавя изключително лесно, колкото и нотариалния, и реално всеки желаещ може да си купи машина за не повече от 300-400 лева и безконтролно да изработва печати и не само. 12 служители на Министерския съвет са били агенти и щатни сътрудници на ДС.